Слънчебряг са настанени предимно майки с малки деца от Украина и възрастни хора. Всички са обезпокоени от новината, че само след няколко дни трябва да напуснат хотелите. Имам две деца. Едното на 5 години, другото на 11 месеца. Не знаем какво ще правим. Надяваме се правителството да ни помогне. Бихме се върнали, но просто няма къде. Чудя се къде да се Диана. Имам кръвно 200-220 през ден. Ние сме пенсионери. Аз съм инвалид. Няма да можем да си намерим работа. Нашата надежда е в България, която ни прие. За да се подготвят държавните бази, трябва да стане ясно колко от украинците имат намерение да останат в България. В момента се подготвя онлайн платформа, приложение, с което ние да съберем детайлни данни за реалните нужди на всички хора, които са настанени по хотели. Част от собствениците са готови да оставят хотелите си у нези бежанци, които искат да работят. Хотелиерът Венелин Ташев вече е предложил работа на семейство с болно дете. Ще го направя така, че ще работя едната смяна, жена му ще работи друга смяна, примерно в кухнята или в ресторанта, да могат да се гледат болното дете. Каквото можем, ще направим. Желанието на повечето хора от Украина е да започнат работа в сферите като последните професии. Офис секретар 26%, администратор в хотелиерството 24%, камериер 22%. Към момента, по данни на Националната агенция за приходите, има над 2400 регистрирани трудови договора. От Министерството на туризма обявиха, че изпълняват ангажиментите си към хотелиерите и плащанията за настанените украинци се извършват на два етапа. Първото плащане е в размер на близо 15 милиона и 280 хиляди лева с данък добавена стойност, който за хотелиерската дейност е 9%, както знаете, и са разплатени близо 350 хиляди нощувки. От хотелите първо ще бъдат извозени възрастните хора, после майките с деца и накрая всички останали без да се разделят семействата. В момента 63 000 украинци са настанени в над 1200 места за подслон. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.